Пирин Фолк Сандански 2021. Конкурс за изпълнителско изкуство. Здравейте, скъпи приятели! Намирам се отзад за сцената на Международния фолклорен фестивал Пирин Фолк Сандански 2021 и неговото 29-то издание. След минути започва втората концертна вечер в категория изпълнителско изкуство. Кого ще срещна пред нашата камера и какво ще споделят като емоции и атмосфера, веднага след приключване на техните изпълнения, ще разберете точно сега. Един млад нов участник, който виждаме тази година в категория изпълнителско изкуство, Николина Георгиева. Ники, здравей! Здравейте! Как се чувстваш? Чувствам се много развълнувано, чувството на сцената е уникално и всичко мина много добре. Как според теб те приеха българската публика? Ами много ми ръкопляскаха и много ми се радваха и аз също се радвах, че бях част от тази сцена и че успях да си изпълня нещата както трябва. Коя е песента, която представи? Песента, която представих, се казва Тръгна мома за вода. Разкажи ни малко за нея, с кого работи по нейната направа? С тази песен работим с господин Илян Михов, той ме подготви на тази песен. И аз уча в 144-то училище, Народни будители, град София. По народно пеене ми преподава доцент Бинка Добрева, а по народен хор е господин Илян Михов и той всъщност ме подготви за Пирин Фолк и всички ме подкрепят. Колко време ти отне да се подготвиш за концертната сцена? Подготвих се за концерта точно за един месец и беше много трудно, обаче се престраших. Какво е твоето послание, което искаш да отправиш към българските зрители и почитатели на народната музика? Моето послание е винаги да бъдат себе си, пожелавам им адски много успех и да покажат на това, което са способни да се борят, им пожелавам успех. Не знам дори как да започна това интервю. За първи път съм безмълвен от това изпълнение, което ни поднесе Петя Панева, човек, който взриви сцената на Пирин Фолк през 2017 и триумфира с златната статуетка на Пирин Фолк. И мога смело да ти кажа, добре дошла у дома и отново на сцената в Летния театър в град Сандански. Петя, много ми е драго, че те виждам. Как си? И на мен ми е много драго. Толкова съм щастлива. Емоциите са толкова много и толкова силни. И са, дори мога да кажа, още по-хубави от миналия път. Представи една различна песен с един различен аранжимент и прочит, който поднесе на цяла България тази вечер, включително и на гостите на Летния театър. Разкажи ни малко повече за тази въпросна песен. Аз знам, с теб съм си говорили за нея, но все пак да разберат и зрителите. Тази песен е от село Петрич. Мога да кажа, че на нея ме научи народната певица Мария Каикова. И съм и много благодарна, че ми даде възможността да се докосна до тази песен, защото е много различна, много стара и много красива. И благодаря на Димитър Христов за аранжимента, който е прекрасен. Какво е посланието, което искаш чрез тази песен тази вечер да отправиш на българския зрител и почитател на българския фолклор? Смятам, че песента си е достатъчно красива. Нека просто да я слушат. То това е достатъчно послание. По-различна ли усети сцената тази година? Ами,
Дали защото аз съм по-пораснала, успях някакси повече да овладея емоцията от към притеснение, но пък емоциите от това, че след толкова време съм пак тук на тази сцена, са толкова големи, че със сигурност ще си проличи. Си е проличало. За финал на нашия разговор, няколко думи за тази прекрасна носия, с която грееш в момента. Ами тази носия също е на Мария Каикова, за което съм и много благодарна, че ми я даде да облека. Носията е на над 100 години. Тя се съхранява от, може би, нейна майка, баба, прабаба, и аз не знам. И смятам, че е абсолютен шедьовър и съм и много благодарна, че ми даде да облека за фестивала. Кристияна Гогева пред нашата камера. Христи, здравей! Здравейте! Ти слезна броени секунди от тази годишната сцена на 29-я Peer Info в категория изпълнителско изкуство. Как се чувстваш? Ох, определено още треперя, емоцията още ме държи. Ако можех, бих се качила втори път на тази сцена. Прекрасна ти е носията. Веднага обръщам внимание към нея и насочвам фокуса. Разкажи ни за нея. Ами благодаря. Тя е автентична носия, македонска, от регион Битола и е доста възрастна. Любимата битола и възпявана толкова много години, хилядолетия даже в македонския фолклор. Казвайки македонски фолклор, да си поговорим и за песента, която представи. Ами песента е на Васка Илиева, великата легенда Васка Илиева. Промени се Пандура девойка. Какво да кажа за тази песен? Тя сама говори по себе си, толкова е красива, могат да се покажат страшни качества с нея. Какво е посланието, което искаш да отправиш чрез изпълнението си тази вечер на всички зрители и хора, които те гледаха, както в Летния театър, така и в цяла България? Ами, благодаря за това, че са ме гледали, благодаря за подкрепата. Искам да кажа, че българският фолклор е нещо, което трябва да се цени, нещо, което трябва да се продължава години напред. И това е. Три думи, с които може да опишеш сцената на Peer Info тази година. Ами общо взето сцената на Peer Info е неописуема, но бих я описала като емоционална, запомняща и просто е неповторима. Такава емоция не съм изпитвала никъде другаде. Огромна чест, че отново съм на Peer Info и поредно издание. Много си красив. Благодаря ти, благодаря за комплимента. Коя е песента обаче, която чухме тази година от теб? Тази година чухме песента Анчице, море и душице, която е под текст и е музика народна. Аранжимента е на виртуозния композитор Валери Димчев. И така го решихме с моята преподавателка Соня Чекърова. Да бъде една песен, която да бъде с леко подигравателен привкус, да бъде закачлива и естествено, както ми е и на мене, така да се каже, визията от предишните песни, които са чували всичките зрители на Фен Фолк, знаят, че аз винаги пеем за някакво момиче, хубаво, с едно красиво име
и го възпяваме. И така, за сега поне, това ни е целта, да възпяваме такива красиви имена български. Как според теб те прие българската публика тази година и посланието, което искаше да отправиш чрез това изпълнение на всички почитатели и зрители пред малките екрани в цяла България? Според мен много топло беше посрещането, естествено и овациите след края на песента. Доста се потрудих тази година да бъда максимално точен в изпълнението си, тъй като е наживо, а където и да си пял наживо, никъде не може да се сравни с сцената на Пирин Фолк, тъй като вълнението малко взима превес над самоконтрола. И колкото и да си убеден и да си сигурен в себе си и да работиш, да си изработил песента, все пак има едни такива моменти, които натръпка, която не можеш да мислиш за нищо. Трябва да си супер подготвен и да го изстреляш. Пирин Фолк Сандански 2021. We'll be right back.